Много ми е приятно да кажа здравейте на моите гости днес в този специален ден, посветен на борбата срещу рака на гърдата. В студиото на БГ Радио са Изабела Сакутова, основател на Браклиник. Това е един специален салон за бельо. Тя ще ни разкаже след малко. И Нора Караиванова, която всички много добре познавате, певицата Нора. Тя подкрепя кампанията, но за това ще говорим след малко с Нора. Първо, Изабела, бих искала да ни разкажеш малко повече за компанията, която представляваш и вашата инициатива. Аз съм от Браклиник. Браклиник е салон за бело, който се специализира в една услуга, която се нарича брафитинг. Това е определене на правилния размер сутиен за всяка жена, поред на индивидуалните форми. Да. Разполагаме с размери с чашки от А до К. Имаме 120 размера. Значи може да намерим идеалният размер сутиен за всяка жена. Значи това е важно не само за красота, а и за здравето на жените, нали така? Това се оказва изключително важно. Защото 95% от жените по света, според независимо изследване, носят неправилен размер сутиен. Да. Неправилен размер сутиен, какво може да предизвика? Може да предизвика различни първоболки, след това неудобство. Да. Може да раздразни кожата, може да деформира и гърдите, но и може да доведе до по-сериозни проблеми, като кисти, проблеми с здравето на гърдите. И сега с това, с нашата кампания, която започва сега, която се казва "Докъсвам, побеждавам", всяка жена може да дойде в Браклиник Сердика център или Браклиник Парадайс център и да донесе свои стари неудобни сутиени за рециклиране. Да. Ние ще ги рециклираме и средства от това ще отиват за Националната онкоболница, подкрепа за борба на рака на гърдата. Да. И срещу всяки сутиен клиентките ще получат 10 лева отстъпка за нов сутиен от Браклиник, подбран в подходящ размер, който е здравословен за тяхна гърди. Да, чудесна инициатива. Много поздравявам ви за идеята. Нора, ти си едно от лицата на кампанията. Да. Ще ми кажеш ли ти самата защо реши да подкрепиш тази инициатива? Всъщност аз подкрепям за 3-та година, ако не се лъжа. За мен наистина първо продуктите, които се предлагат в Браклиник са едно изключително бельо, които мъжете може да го потвърдят. Плюс това за мен е много важно една жена да има и самочувствие, да се чувства удобно в бельото си. Разбира се, както и заказа, много е важен и точният размер. Не само за удобство и за красота, а и за здраве. Подкрепям го, защото все повече виждам, че този проблем, за съжаление, засяга по-голяма част от женското общество и се надявам чрез поне този самопреглед, който е изключително елементарен и всяка една от нас може да си го прави по всяко време, когато реши. Не е нужно да се записва час или да чака при доктор. Да. Това по някакъв начин би намалило процента, според мен, на тези жени, които, за съжаление, винаги отиваме в последния момент. Да, както много неща. Добре, и за само да кажем колко време ще продължи тази кампания. През цял октомври месец. През целия октомври. Значи всички слушателки, които са заинтересовани, могат да посетят вашите магазини и да занесат там своите стари сутиени и да се възползват. Същото тази кампания тича и на наша уебсайт страница braclinic.bg. Значи всеки може да получи информация и оттам. Точно. Добре, много ви благодаря за гостуването. Пожелавам успех на кампанията и винаги сте добре дошли при нас.